част от живота на всеки един човек. Турската дума е кишиселики, идентичност. Да познава себе си, кой си, а не от това да познава себе си, че имаш някакъв... Добре. Да познава себе си, кой си, не от тази страна какви неща правиш, или с какво се занимаваш, или какви характери имаш, и да се определяш, аз съм това. Не, ти не си това. А това са неща, където с течение на време ти си се изградил. Истинската идентичност идва от това, когато познаваш Бог и тогава разкрива себе си кой си ти. Иначе не можеш да разбереш кой си. За да разбереш кой си, ти трябва първо да познаеш Бог и след това Бог да ти разкрива кой си ти. Иначе и да се трудиш, да четеш книги, каквото и да е било, няма как да разбереш кой си ти. Добре. Няма да ви задържа много. Ако имате Библии, можем да си ги издигаме. Ако нямате, телефоните, ако и телефони нямате, ръцете. Да си ги издигнем и да кажем, това е моята Библия. Библия е Словото, чрез което Бог говори на мен. Тя е истината. Инструктираме в какво да вярвам, как да мисля, как да живея, как да търся и как да ходя. Библията е вярна и актуална. Тя съдържа отговорите на всички житейски проблеми. Вярвам също, че когато Библията се разкрива, тя носи промяна за мен. И когато прилагам Библията, истината в Библията, то носи промяна и за мен. Амин. Иванка е тръгнала с началото, понеже всяко нещо си има начало. Светът, където ние живеем, той си има начало. Човечеството си има начало. Семейството си има начало. Без начало няма нищо. За да има нещо, то в едно време, може би ние тогава не сме били родени, то си имало начало. И това, че имаме начало, пък много хора не знаят от кое начало сме тръгнали и защо сме тръгнали. Битие, нали, книгата Битие, тя е начало, нали. Битие е думата начало на всичко това, което се е случило. Особено първа и втора и трета глава на Битие, тя е актуална и днешно време. Ние живеем в Битие първа, втора и трета глава. Кога ще приключи трета глава? Когато идва Агнеца, когато идва Исус, и тогава вече ще живеем в нещо ново. Не в първа и във втора и в трета глава, а ще живеем в нещо ново, което предстои да дойде. Знаете ли, че Библията или човечеството започва с брак? И има една такава поговорка, така да се каже, че бракът е завет. Завет на това, което човек между себе си прави. Тоест обещава на партньора, че ще живеят докато мрат, нали? Докато са живи, заедно. Но семейството тръгва с брак и, нали, човечеството започва с брак, но и завършва пак с брак. Може би сега да се чудите как ще завърши, нали, всичко с брак, понеже в Библията се говори за сватбата на Агнеца. Че Исус, като ще дойде за невястата си
И когато ще вземе невястата, ще има сватба в небето. И това говори, че животът, физическия живот, който го живеем тук, приключва пак с брак. И колко е ценно това да разберем, и ако Библията особено говори в началото има брак и в края ще има брак, това е най-ценното нещо, което можем да знаем за семейството. Брака е нещо много дълбока тайна. Тайна, която ще бъде разкрита след малко. Преди да е имало семейство, Бог е планирал семейството. Семейството не е човешка идея. Никой от нас не е казал, още се е родил в първата минута като бебе, аз ще имам семейство. Нали? Никой един човек не си казал, аз, като бебе, да си казва, аз като ще порасна, ще имам семейство, ще си имам жена или мъж. Никой. И никой един човек от нас не е направил така, че да има семейство в днешно време. Понеже виждаме в света доста неща се развиват и се разкриват и се създават, но семейството бе създадено още от небето. Преди да е бил в земята. Защото в Библията се говори, че Бог е архитекта и строителя. Архитекта има способността да чертава, да прави проект, да прави план. Строителя има способността да изгради това, което е очертано и е направено. И Бог, преди да сътвори света, преди да сътвори каквото и да е било в света, още в небето той седише на трона и пред него компютъра, минутора, с мишката чертаваше всичко. Чертаваше всичко, как ще се случва това. И когато вече проекта е готов за изпълнение, и тогава Бог влиза в дейност като строител да работи. И Бог започва да говори на този проект, да дойде в съществуване. И Бог каза и стана. И Бог каза и стана. И най-накрая, преди да си почива Бог, понеже се говори, че в седмия ден Бог си отпочинал от делата, които е извършил. И преди да си почини Бог, и тогава се случва нещо. Тогава Бог се обръща и към други проектанти. И казва, нека да създадем. Думата да създадем е в множествено число. Това говори, че Отец и Син и Святия Дух бяха там в сътворението на човека. И Бог се обръща към други проектанти и казва, нека да създадем човека по наш образ и подобие. И след това започват да оформят човека. В Битие, можем ли отново да дадем Битие? 1 глава от 26 стих до 28. Бог каза да създадем човека по нашият образ. Образа винаги говори кой си. И това идва от идентичността. Т.е. още в началото, първото нещо, което Бог прави преди да е направил кълта, формата на човека, той първо дава неговата идентичност, неговият образ на това, което ще сътвори с ръцете си. По наше подобие и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи на земята. И Бог създаде човека по свой образ. По образ, Божий образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. Спирам за малко тук. Понеже мъжа не е само образа на Бог и жената. Много хора казват, ама не,
Нали? Мъжът е образа на Бог и след това Бог изкарва жената от мъжа и след това вече жената трябва да слуша само мъжа си. Нали? Не разбират едно нещо, където се случва още в начало. Божият образ, когато Бог сътворява мъжа и жената по своя образ, се случва нещо. Това, което е в Бог, дава го и на мъжа, и на жената в равенство. Не е повече или по-малко. Не ама аз съм мъж или ама не аз съм жена, в равенство. И в Битие 1 глава Бог говори това. И в 28 стих подчертава нещо, което е много силно. И там казва, и Бог ги благослови. Първото благословение, първото предаване на щафета, на мандат. Може ли вие да идвате като семейство? Да, отпред. Извинявам се, че ви притеснявам малко. Да се обърнете към тях. И Бог, казва всичко това. Идва момента Бог да ги благослови. И полагането на ръце идва от Бог, не от Аврам. Да го знаете това. Полагането на ръце идва от Бог. И първото полагане на ръце Бог полага върху семейството. И Бог ги благославя с думи. Благодаря ви много. Може да сядате. Можем да ги окоръжим с ръкопляскане. И Бог им каза. Полага ръце върху тях и Бог им каза. Плодете се и се размножавайте. Напълнете земята и я покорете. Бъдете господари над морските риби, над въздушните птици, над всяко живо същество, което се движи по земята. Тоест, се връщам в темата. Семейството олицетворява Бог и Неговата слава в земята. Бог си има слава в небето, абсолютно всичко, и Бог буквално казва, че семейството ще бъде Бог на земята. Семейството ще бъде Бог на земята. И Бог в този проект, преди да сътвори човека, той започва да изработва проекта Едем. Едемската градина е бил в земята. Да го знаете това. Едем. Цялата земя не е бил Едем. Само една малка част. И след това Бог създава човека, мъж и жена, семейството, и ги вкара в Едем и им казва, буквално с мои думи, ето Едем, вие сте сега господари, вие сте богове в земята, това, което съм направил като Едем, продължавайте до краищата на земята да го направите по същият начин. Обработва я, грижи за Едем, започвайте да се плодите, да се размножавате, да ставате повече и бъдете господари над всичко, което е в земята. И даже и включва и за Сатана там, да бъдат господари, т.е. те да владеят Сатана, понеже той имал толкова власт преди, толкова голям авторитет, че се е снишил толкова много, е паднал, изгубил силата си, изгубил абсолютно всичко и Бог казва буквално Сатана да бъде вашето домашно коте. Владейте го. Но понеже човека не знае, не че не знае, а просто няма си в представа как се владее, как се струва, как всичко става, а понеже не е бил там, когато Бог сътворяваше всичко,
И много от проповедниците фъргат махана върху жената. Едните оправдават жената, другите, ама жената, тя се греши и така се случи, нали? Ако съм бил, нали, в мястото на Адам с тази мъдрост, щях да предавам и на жената доста мъдрост. Да не се допре до изкушението, защото изкушението има сила в себе си. Кажете сила. Особено можем да го видим в децата ни. Сега, почти всички си имаме деца и когато се обръщам и към тях и казвам, не прави това, понеже е опасно, нали, напротив го прави. А когато не му казваш нищо, не прави нищо. А когато казваш, не дей, ама ще стане нещо с теб, пази се това, онова, от любопитство го прави. Живко, нашия син, играй с монета там, добре, че е била доста малка, 10 стотинки там беше май. И Иванка се обръща към Живко, Живко, остай монетата, ще я глътнеш. И то, понеже е чул, че ще я глътни, я чакай да пробвам. И глътна монетата. И когато Бог казва на човека да ни ядеш от дървото, където е всред градината, нали, и така нататък, идвам малко пак в една скобичка за идентичността и Сатана, той не искал само да вземе власт. Защото властта идва следствие. Той буквално искал да презре идентичността на Бог в човека. И успял, за съжаление. Защото в Библията се говори, че той искаше да бъде като Бог, той искаше да носи образа, силата, подобието, властта, абсолютно на всичко на Бог, но понеже Бог го е изпъдил от славата си и нали, има една такава дума напук на дявола, прави нещо, където да се съблазни повече. Създава семейството по образа си. И той, понеже не може той не може просто да се такова в това, да го взима така, че как тези хора след мен са създадени, как така те ще могат да носят абсолютно всичко това, което има в Бог. Нали? И той, когато води разговор с Ева, ако сте забелязали, се обръща към Ева, наистина ли Бог каза да ни ядеш от плода? И Ева казва, да, защото в денят, когато ще ядем от плода, нали, непредменно ще умрем и така нататък. И дявол се обръща, не. А ще бъдете като Бога. Ама чакай, аз съм като Бог. Нали? Защо трябва да правя нещо, за да бъда това, което съм? Не е нужно. И това е първото нещо, където включва благодата. Благодата не идва с Исус, нали, по времето на Исус, благодата, нали, не идва след закона, а благодата беше още в началото. Човека не заслужаваше Едем, Бог направи Едем на готово, всичко беше на готово и най-накрая то може първо да сътвори човека и след това да им казва, сега с мен ще работите, понеже аз имам проект, аз съм майстор и се нуждал още от общаци, ще работите с мен да сътворим Едем. Не! Бог е направил всичко и на готово е слагал човека там. Това е благодат. Още в началото те бяха в благодат, в незаслужена милост, не заслужаваха да бъдат там. Те не искаха да бъдат там. Те не го пожелаха да бъдат там. Но понеже Бог е пожелал, понеже Бог е искал, и го не е направил. И след разговора на Адам и Ева се случва нещо. Тогава жената казва, ще бъде като Бог. Добре, да пробвам. И пробва на момента, нищо не се случва. Това да го знаете. Жената
не познава греха. Нищо не се случва. Знаете ли защо? Защото Бог, когато сътворява мъжа и жената, те стават едно. Ако само Ева е пробвала от дървото, без да пробва Адам, нямаше да познаят греха. Но в момента, когато взима и Адам, посяга да взима плода, и той пробва, тогава вече се отварят очите на двете. Понеже те са едно. Не може само единия да греши, без да греши другия да познават нещо. Ако сте забелязали това в Словото, когато Ева яде от плода, нищо не се случва. Но когато Адам яде от плода, тогава се отварят очите на двете. Тогава истинската идентичност, истинският образ, където Бог е поставил върху семейството, изчезва. И като изчезва идентичността, знаете ли какво се случва? И властта се предава автоматично. И от тогава вече дявол става силен. Колкото повече хора мами, това означава, че толкова власт трупа върху себе си. И сега, ако питате, дявола по-силен ли е от мен? Ако не знаеш кой си, да. Ако знаеш кой си, той е като котенце, като котарак, мога да кажа. Но ако не знаеш кой си в Бога и какво притежаваш от Бога, това означава, че дявол има повече власт от теб. Може да те мами, както е измамил Ева. Отново може да те мами. Отново може да се обърне към теб и да ти каже, ама наистина ли мислиш това? И да вкарва съмнение. И когато вкарва съмнение, това означава, че нямаш вяра в това, което знае за себе си кой си. Има един лектор, се моли за времето, понеже времето е бил Голият. Един лектор, той се учител богослов човек и винаги когато преподава, има проблем с времето. И аз имам малко проблем с времето, понеже имам доста неща да предавам. Искам всичко да предавам, но не знам дали ще успея всичко. Тук виждаме, че мъжа и жената в Битие, виждаме, че мъжа и жената още в началото са създадени с определена цел. Кажете цел. Да бъдат семейство. Целта е да бъдат семейство. Бог ги създава да бъдат семейство. Защо? Може и Бог само да създаде мъже, да работят, да се трудят. Или може да създаде само жени да поливат цветята там в Еден. Нали? Но Бог създава мъже и жената, за да бъдат семейство, за да изявяват Божията пълнота, за да изявяват Божите качества, за да изявяват Бог до толкова степен, че логиката, светата се шашка. Как се случва това? Светът още не може да побере в главата си как едно семейство може да създава живот. Не може да го побере в главата си. Защо? Ами защото не е човешко. Ако беше човешко, щеше. Но понеже това е свърхестествено, това означава, че надхвърля естествения свят, надхвърля земния свят и влиза в свърхестествения свят. И оттам взима нещо и го прави тук. И затова човек не може да го разбере, ако не е в свърхестествения свят. Ако това не беше Божият промисъл, днес нямаше да има семейство. Планът на Бог още в началото за семейството е да си помогнат, да са в помощ един на друг. Да управляват, да владеят, да се размножават и да бъдат господари. Още в началото те получават царско управление. От самото начало Бог им дава царска власт, делегирано право, чрез което Неговата воля да се осъществи както на небето и така на земята.
Учениците се обръщат към Исус и казват: Учителю, научи ни как да се молим. Знаете ли молитвата Отче наш? Това не е молитва. Това е модел как да се молим. Защото ако гледаме в Новия Завет, нито един апостол не се моли по този начин. Никъде няма Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име. Това е моделът как да се молим. И можем да пуснем Матей 6:10, на Прой 9 можем да пускаме. Може и за първи път сега да чувате, че молитвата Отче наш не е молитва. А вие се молете така: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Исус ги въвръща в началото. И се обръща към тях, че да се обърнат към Бог като баща, който е в небето, който има властта, силата, и след това да упражняват властта, където са получили от бащата. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Ама още в Битие 1 глава то беше Божията воля и абсолютно всичко това, което Бог е определил за човека да прави. И буквално Исус не прави нещо ново, ги въвръща в началния план на Бог и казва, че трябва отново да започвате да правите онова, което още от начало Бог е казал за човека. Да носим царството на Бог на земята, да упражняваме властта на Бог в земята. Как можем да упражняваме? Това е големия въпрос. Защото чуваме за царството, знаем за силата, знаем за Бог, че Бог е баща и ние сме синове и дъщери на Бога, но понеже само това знание не докарва властта и силата да докарваш нещо, което е в небето. Много хора казват: ама ти трябва да знаеш. Да, добре е да знаеш. Знанието доста добре. Но знанието не гарантира, че можеш да носиш нещо, което знаеш. За да носиш нещо, което знаеш, трябва да се придържиш за стандартите. Трябва да се придържиш на онова, което Бог изисква от теб. И Бог желае от теб. А не само аз знам, не е нужно да правя нищо, аз ще оправя сега нещата. Да, ти ще оправиш нещата, ама не по начинът, който трябва да ги направиш. И за да дойде Божието царство и Неговата воля да се изпълни на земята, всяко едно семейство трябва да се върне към първоначалният Божият план. И да заживее в своята истинска дадена от Бога идентичност. Не е това, което казвам за нея: ама ти си такава, ама ти си такъв. Не от това, което чувам като фалшиви етикети и да се обърна към тях и едно време, нали, и да се третирам вече за такъв, понеже Иван Петкан ми каза: аз съм такъв, и да се съглася с Иван Петкан. Извинявам се, Иване Петкане, но това, което казваш, нали, може наистина, нали, да прави нещо такова, но това не означава, че аз съм това. На момента мога да правя това, но това, което правя, не ме определя, че съм такъв. Разбирате ли къде е разликата? Понеже ние, ромите, малцинството като цяло, растем в фалшива идентичност, в фалшиви етикети, и като растем идваме в едно такова заключение и казваме: от мен не става, понеже майката, бащата натъпка в главата на детето още от малък: ама ти си глупак, ама ти си мухлил, ти си такъв, ти не можеш онова, ти не можеш това. И като растем и като се пробваме да правим
това, което трябва да направим и не се получават нещата, идваме в заключение и си казваме, ой, обаче майка ми, баща ми са прави, а от мен не става. И когато аз с моята уста казвам това, което хората определиха за мен, аз оставам Божият образ тук и влизам в образа и слагам маската, където Иван и Петкан ми казаха какъв съм аз. И тогава не живея в това, което Бог има за мен тук, а живея в мизерия, живея в проблеми, в абсолютно във всичко, което е свързано с хаоса. А не с това, което Бог още в началото казва, че Бог ги благослови. Думата благослови, как беше, кабот, нещо такова, на иврит, включва, дава им божествена сила. Божествената сила включва това, че когато човек, който не познава Бог, има силата като цар, като правител, абсолютно всичко. Той може да управлява много хора, но един човек, който познава Бог, той използва божествена сила. Божествена сила означава, че даденият човек, който не познава Бог и не може и това, ти го можеш много спокойно, без да се мъчиш. Още в началото Бог ни дава божествена сила, за да управляваме абсолютно всичко както Него, не както ние. Защото ние не можем да управляваме даже и домовете си. Ние не можем да управляваме децата си, да ги възпитаваме както трябва. Като много добри настойници. Ние не можем това. Но, ако се съгласим с Божият план и се използваме от това, което Бог има за нас, тогава много лесно, хора. Много лесно. Без да се трудим, без да се мъчим, то става като щракане на пръсти. Много бързо. Защо? Защото това, което е върху нас като тежест, като благословение, то е свързано с Бог. И тогава ние не го правим, а Бог го прави вместо нас. Това е тайната. Добре, взимам много време, но полезно време. Според Библията, човешката история започва с брак. Бог създава Адам и казва, че не е добре за човека да бъде сам. Понеже в Битие 1 глава, много хора се бъркат, в Битие 1 глава и в Битие 2 глава виждаме едни същи неща почти. И си казваме, ама сега това, защо така, какво е свързано с това? В Битие 1 глава там подчертава равенството. Мъжа и жената носят образа на Бог. В Битие 2 глава подчертава взаимоотношението. Как и защо те са създадени един за друг. Не си противоречи Библията, понеже хората казват, ама защо две истории има за сътворение? Битие 1 глава казва кой са и Битие 2 глава казва как са свързани. Как се свързват. Първо, кои са те като личност, като същество, и след това Битие 2 глава казва как се свързват. Понеже много връзки, много семейства се свързват по начинът, който не би трябвало да се свързват по този начин, а трябва да се свързват по начинът, където във 2 глава се случва. Бог приведе всички животни пред това Адам, избира си подходящ помощник. Адам видя жирафа, видя слона, лъва, мечка, абсолютно всички ги видя, не можа да се намери подходящ помощник, човек, където да живее. И когато Бог вижда това, че не може, и тогава Бог казва, че не е добре за човека да бъде сам. Той предпочита да бъде сам. И тогава Бог, първото не е добре от страната на Бог, то беше свързано с човека, а не с това, което Бог е сътворил като дървета, абсолютно всичко. То беше свързано за човека. И това може да ни говори толкова много, че на Бог му пукаше много за нас. С една дума.
И Бог казва, не е добре за човека да бъде сам. И тогава отива при Адам и от Адам изкарва жената. Адам спи, изкарва жената от Адам, той си спи. След това Бог взима жената, отива при Адам и Адам посреща жената и казва, вау, кост от костите ми и плът от плътта ми, тя ще се нарече жена. Може да сядаш, благодарите. И в този смисъл, какво е това? Адам не можа да разпознае жена си в животните, не можа да се намери жена с животните. И какво се случва? Той спи, нали, той не беше в съзнание, когато Бог е изкарал жената от Адам. И когато Адам вижда жената, той вече разпознава жената, че тази жена е от него. И тогава вече Адам приема жена си за своя партньор и се отваря място в Божието сърце за тях като семейство. И брака започва. И какво се случва? В Ефесяни 5 глава от 22 до 32 стих, няма да прочетем целия пасаж, Павел говори за брак там, в Новия Завет. Той сравнява взаимоотношението на Исус Христос и Неговата църква с това на младоженец и невяста. Апостолът завършва сравнението с следното твърдение. Тази тайна е голяма. Има един стих, където се говори за това. И където завършва, нали, всичко това и казва, че тази тайна е голяма. В други преводи казва, че дълбока тайна. Тази тайна е дълбока. И той говори за брака. Езика на Новия Завет, думата тайна има конкретно значение. Тя означава тайна, която повечето хора не са знаели. Но би могло да се научат, ако минават през процес на посвещение на нея. Това представлява бракът, то е тайна, която повечето хора не знаят, но може да се научат как да преминават през процеса на посвещение. Тайната е дълбока, защото семейството произлиза от Бога. Може ли да дадеш 5 глава 3 стих? Ефесяни, да. Понеже сме части, с голямо Н, като става въпрос, то е Бог. Нали? Понеже сме части на Неговото тяло, от Неговата плът и от Неговите кости. Тук апостолът твърди, че семейството, мъжа и жената са части от тялото на Бог, от костите на Бог и от плътта на Бог. Тоест, както преди малко казах за Адам, когато разпозна жена си и каза, че тя е кост от костите ми и плът от плътта ми, тя ще се нарече жена. Разпознава нали, себе си в нея и не е в себе си. И по същият начин Бог разпознава семейството в него и така семейството разпознава Бог в себе си. Но тук в Бития Адам разкрива, че жената е от него, нали, кост от костите ми, плът от плътта ми, а в Ефесяни апостол Павел разкрива, че семейството е от Бога, от неговата плът, кости и тяло. Разбирате ли разликата? Че семейството не е просто шепа пръст. Човека не е само шепа пръст, а семейството или човека е част от тялото на Бога. И затова Бог е нашия баща. Ние излизаме от частите му, от сърцето му, от вътрешността му.
като човек. И това е нещо най-велико. Това е тайната. Апостол Павел говори за тази дълбока тайна и я сравнява с това и казва, че нали, както мъжа Адам разпозна жена си, така Исус държи за семейството, за невястата. Искам да ви вкарвам и в една друга ситуация, пак в Стария Завет, пророк Малахия, я знаете ли? Има една книга, не е с много глави, добре ще е да я прочетете. По времето на пророк Малахия Израел като нация е бил много близко до Бога. Той им бе дал закона си, но в повечето случаи евреите са били някакви непокорни и като резултат не се радвали на благословенията, като Бог им бе обещал. Някои от техните проблеми приличат на днешните проблемни семейства. Брачен стрес, отчуждени взаимоотношения, Бог слага пръста си върху причината на техните проблеми. В Малахия 2 глава, 13 стих и 14 стих ще ги погледнем и тях. Те като нация, нали, Израел, те са Божий народ, добре. В 13 стих вижте какво казва. Правите още и това. Покривате олтара на Господа с сълзи, с плач и с въздъшки, поради който той не е погледнал вече приноса, нито го е приел с благоволението от ръката ви. Това са били религиозни хора. Религиозните хора молеха се много, но Бог не отговарял на молитвите им. И затова те питали, поради каква причина? Тогава Господ им дал следният отговор в 14 стих. И пак казвате, защо? Защото Господ стана свидетел между теб и жената на младостта ти, към която си постъпвал невярно, при все, че ти е съпруга и заветна жена. Искам да обърна внимание на 3 неща в тези стихове. Първото, религията не води непредменно до щастливи бракове. Тези хора бяха много религиозни, молеха се постоянно, бяха в храма, но в домовете им цареше хаос. Звучи ли ви познато това? В днешно време има служители такива, където водят църкви. Не църква, църкви. Тоест няколко църкви водят, постоянно правят нови неща, прославят Бога по един или друг начин, но като се прибират вкъщи, нямат спокойствие. Нямат спокойствие. И това, което те правят, се мъчат с живота си постоянно и Бог буквално казва, не приемам това, което правите. Понеже имате вкъщи проблем. И то с жена си. Буквално хаоса в дома. И това е доста сериозен проблем, хора. И днешно време има такива много служители, където дават повече внимание на служение, на църква, на дарби, на това да служат на хората, отколкото на партньора си. И това е най-великата тайна между служител и семейство. Всеки един служител, когато започва да служи на Бога, взаимоотношенията в семейството се увеличава толкова много и стават толкова много по-добри и затова служенията вървят както трябва. Защото не познавам успешни служители, където имат развалени семейства. Ако имат развалени семейства, не са успешни. Не може и някъде по средата. Или имат добри семейства и добро служение,
Или нямат добро семейство и нямат добро служение. Защото Бог не благоволява върху това. И второто нещо е, че това неправилно взаимоотношение между съпруг и съпруга пречи на взаимоотношението между Бога и ти. Неправилното взаимоотношение между съпруг и съпруга пречи на твоето лично взаимоотношение с Бога. И буквално това, което правиш на тайно, може би в тайната стаечка, където си казваме, че да се влезем там и да се молим на тайно, ама Бог разкрива в твоята тайна стаечка твой проблем, че имаш доста голям проблем с твоят партньор. И даже Исус използва един израз такъв, че когато носиш жертвата ти в олтара и ако си спомниш нещо, което имаш, т.е. нещо, което има нещо против теб, някой твой ближен или ближния първо включва дома, след това приятели, абсолютно всичко около теб. Защото дома постоянно около теб, семейството постоянно около теб. Ако си спомниш нещо за това, преди да поставиш жертвата си на олтара, отивай бързо, се помири и след това ела. Защото на празно ще гори жертвата и няма да бъде приета от Бога. Отивай първо се помири, оправи си взаимоотношенията, за да може взаимоотношенията ти между ти и Бог да са нормални. Иначе няма как. И Бог каза, че няма да послуша молитвите им и те питаха защо. Тогава той им каза, защото не си се държили както трябва със съпрузите си. Се обръща към израелтяните. В Новия Завет Петър потвърждава тази мисъл. 1 Петро 3.7 той наставлява съпрузите да внимават как живеят със съпрузите си, за да не стават въпрос за препятствие на молитвите им. С други думи, ако се молиш, изхождайки от нещастен брак, който не е в ред, молитвата ти може да не е много ефективна. Бог казва да преведеш дома си в ред първо. И колко е силно само тези стихове. Абсолютно тези хора правят много добри неща уж пред Бога в храма, всичко, но Бог не иска нищо от това. Абсолютно нищо от това не иска Бог. И третото нещо, най-ключовното е. Предпоследната дума в този стих е завет. Заветната си жена. Завет. Това е ключът към успешен брак. Завет. Завет включва, в завета има доста неща. Завета е винаги да си помогнем. Когато аз съм с проблем, ти да ми помогнеш, когато ти си с проблем, аз да ти помогна, винаги да се носим. Винаги да бъдем в помощ един на друг. Защо? Защото сме включили завет. Не да сме включили завет, понеже само да бъдем мъж и жена в леглото, а завета включва духа, душата и тялото. Не може само да познаеш жена си в тяло, в леглото. Трябва да знаеш, да имаш душевна връзка с нея, за да можеш да я опознаеш толкова много, че да знаеш какво обича, какво не обича, от какво се радва, защо се радва като цяло, каква е причината да се радва. Да знаеш тези неща и тогава това семейство са в съвършено единство. Тогава са вече едно. Иначе не са в едно. Едното не прави контакта между мъж и жена в леглото, Това не го прави едно. Едното го прави, когато си в едно в 3 компонента. И
осъзнаването, разбирането и приемането от писанието, че бракът е завет. Завета е едно от ключовите понятия в Библията. Същата дума, която се превежда като завет, се тълкува като завещание. Цялата Библия идва до нас под формата на два завета. Новия завет и Стар завет. Какво доказателство за значението, което Бог отдава на завета? Много е дълбоко това да говоря за завета, но от повърхностно ще ви говоря. Има две основни характеристики за завета, който касае брака. Първото, завета изисква посещение, посвещаване. И то не е частично. То не е 5%, 6%, 10%, 50%, 90%, а на 100% пълно посещение. Пълно. В дух, душа и тяло. Пълно посещение. Не само когато няма какво да правя, тогава. Пълно. И второто, в завета Бог задава условия за посвещение, а не човекът. Това беше проблема с Израел. По времето на Малахия израелтяните се опитваха да задават своите правила за това какъв трябва да бъде бракът и Бог каза, няма да приема това. По това време равините, те си имаха някакви условия за брака и даже фарисеите отиват при Исус, за да запитват Исус за брака. Че мъжа, може да напусне жена си поради каквато и да е била причина. Исус ги въвръща отново в първоначалния план. Им казва, не е така бе хора. Не е това, което вие си задавате като условие, как трябва аз да бъда в семейството си, какъв брак аз трябва да имам, аз трябва да правя това сега, защото другите не го правят това. Не, абсолютно това е просто някаква игра помежду мъж и жена. Това не е истински брак. Условията за брака идват от Бог. И ако не се свързва с Божиите условия, това означава, че твой брак ще бъде провален. Във всяка една област. Не от частична област. Във всяка една област твой брак ще се провали. Защо? Защото ти има своите правила, решения за брака. Как трябва да бъдем? Какви трябва да бъдем? Какво трябва да правим? Как трябва пред хора да се усмихваме и да си казваме обичам те, като се прибираме вкъщи да спим на различно място? Как пред хора да се престуваме, че о, любов мой, обичам те, прекрасен си. И като се прибираме вкъщи, мразя те, бе. Нали? Това не е брак, хора. Това са човешки правила. А Божиите правила са по-различни от нашите. И ако се свързваме с Божиите правила, тогава можем да имаме успешен брак. Бракът не включва да има всичко на топ ниво и да си успешен. Бракът не включва да имаш всичко на топ ниво, като пари, коли, къщи, за да носиш някаква радост в дома, да притежаваш някаква радост в дома. Не. Нищо материално не включва брак, а всичко божествено. А материалното следствие идва, понеже изпълняваш нещата, които Бог има като условие за брак. Ако не можеш да ги изпълняваш и да притежаваш материалното, то просто не е благословение. То и не носи благословение за теб. Може да носи различни проблеми за теб. Защо? Защото познавам много семейства, когато нямаха нищо, бяха добре. Чат-пат бяха добре. Но когато мъжът започна да се занимава с бизнес и такива работи, започна да печели малко пари, първото нещо да си купи кола, нова кола, второто нещо да смени жената. Видяхте ли благословението какво докара? И след това жената, имам разговор с жената и казва, брат, откъде стана така, Бог ни благослови? Аз ако знаех така, щях да се моля Бог да не ни благославя. Чакай, то не е от Бога това, Всичко добро не е от Бога.
Абсолютно всичко добро, нали. Под формата дявола, нали, използва Божиите методи, уж за добро, за да те вкарва в най-лошото състояние. И затова това, което притежаваме като материално, не е благословение. Защо? Защото ние го разпиляваме насам и натам. Не е заедно. Разбирате ли какво трябва да бъде брака? Семейството се разглежда като свещена общност, в която се отразява Божиите качества: любов, единство, жертвеност, грижа и сътворение на живот. То е призвано да бъде живо свидетелство за Божието присъствие и Неговата воля сред хората. Чрез взаимоотношенията в семейството Божията слава става видима в живота ни, в домовете ни. Семейството е призвано просто да носи тези качества със себе си, да прави това, което Бог в Битие каза: размножавайте се, плодете се, правете само деца. Нали? Правете деца, но като правите деца, просто и да имате тази дистанция. Дистанцията, където да знаете кои сте и как да управлявате, как да се обхождате, как да живеете и как да управлявате абсолютно всичко това, което е до вас и с вас и около вас. Иначе, децата ги правите и след това съжалявате. Защо направих толкова деца? Не, Бог е за това да ставаме повече. Нали? Нещо е добро да имаме много деца, но понеже ние не знаем как да се обхождаме, как да се развиваме, как да покоряваме всичко пред нас, пред семейството ни и как да живеем според това, което Бог ни вижда, дето не можем това и след това намираме бързо причините в семейството, с децата, ама тези деца са много непокорни. Понеже ти си бил непокорен на времето, затова отрежение на твоето аз. Ама тези деца не слушат, ами това е твое отражение. Не е това, че ти не си слушал твоите родители, а като цяло. Ти беше по същият начин, както си бил с Бог. И затова твоите деца, това е едно свидетелство, за да може да се осъзнаеш и да се покаяваш. Но много от хората не го осъзнаваме, нали? Бог говори по много различни начини. Но понеже не можем да се осъзнаваме и започваме да казваме: ама аз бях така, като бях малък. И какво се случва? Изключваме пак това, да мислим, че ние какви взаимоотношения имахме с Бог. Бяхме същите с Бог. И да започваме да се покайваме, за да възстановим това, което ние сме изгубили, да не го пропускаме в живота на нашите деца, в нашето поколение. Много е важно това, което пропускаме. За да бъдете различни и благословени в семейството, първо трябва да се промените. Първо трябва отношението ви между съпруг и съпруга да се промени. Не е отношение от това: аз съм купил цвете на моята съпруга и Кръстю, обичам те, понеже има някаква причина за да ме обича. По принцип, нали, не е лошо да празнуваш ден на влюбените, но и преди няколко години се е случило нещо и обещах така пред Бог и казах, че няма да го правя това нещо. Не, че е лошо, нали, правете го, но поради една ситуация, която се е случило с семейства там, обещах на Бог, няма да го направя. Защо? Защото това не прославя Бога. Нали? Обещах, че в този ден няма да купя нищо на жената. И това е една лъжа на дявола, където мами хората и им казва така: един ден от цялата година купи нещо на жена си, за да можеш да показваш,
че обичаш, че почиташ това, онова. По същия начин дявол се опитва и влиза в твоя дом, както е влязъл в Ева, е казал на Ева, ама наистина ли Бог каза да ни ядеш? Ама наистина ли трябва да покажеш, че ти си като Бог да ядеш, нали, от плода? И по този начин в един ден и в този ден предаваме пак властта на дявола, за да доказваме, че обичаме. В другите дни какво правиш, бе, човече? Защо ни показваш, защо не си ангажиран в това да показваш твоята любов към твоята половинка? А само чакаш един ден да купиш меченце от най-скъпото, да правиш клипове, за да могат да съблазниш и другите, да кажеш, вижте, аз имам голяма любов помежду моята съпруга. Това са лъжите на дявола, хора. Това са лъжите на дявола. Просто любовта не се показва един ден. Любовта е призовавана да се живее и не само да се показва. Любовта е призована просто да го живееш в действие, а не в думи. В действие. И то не е само един ден. 7-24. Цял месец. Цяла година. Цял живот. Това е любов. И любовта не е това. Подарявам нещо и тя вече отношението съвсем различно. Кръстиво, какво да ти прави, какво да ти готвя? Ами да, като цяло. И много се бъркаме, хора. Много се бъркаме в това. Любов, като чувате, това означава, че безусловно, когато я наранявам в момента, въпреки това трябва да ме обича. Когато не й подарявам цвете и вижда други семейства, други мъже как подаряват, въпреки това трябва да ме обича. Не поради това какво правя аз. Или какви действия имам към нея. Това не е любов. И много хора живеят в фалшива любов. Под формата на любов. Ние се обичаме, правим си подаръци. Това не е любов. Любов е когато имаш мир в дома. Когато имаш радост в дома. Когато си с него и нямаш подарък, просто понеже си в неговото присъствие и се наслаждаваш, имаш някакъв мир в себе си. Имаш някаква радост в себе си. Това е истинска любов. А не е любов, когато човека е до теб, изведнъж направо не искам да те виждам. Защо? Защото няма подарък. Чакай, хора, това се базира, знаете ли на какво? Любов в тяло, но не в душата. И като виждам семейства, направо ми се плачи, хора. Защо? Защото дявола, тази котка, успява да мами нас. Успява по един или друг начин. Защо? Защото не знаем кои сме. Не знаем какво притежаваме. Не знаем чии сме, не знаем какъв образ носим, не знаем каква власт носим. И понеже не ги знаем тези работи, не можем да покорим дявола пред нас и пред нашето семейство. Добре, имам много неща да ви говоря, но мисля, че е достатъчно това. Или предостатъчно е. Предостатъчно, нали? Винаги се обичайте с причина и без причина. Винаги си показвайте отношение с причина и без причина. Винаги старайте се, доколкото възможност, да живеете в Божият план, а не в планът, който вие си пишете вкъщи. Сега, този ден, като ще отиваме, това ще правим, така ще направим, за да може да показваме и на комшиите, нали, това. Не, хора, не живеете за хора, живеете за себе си. И живота, който го живеете съразмерно и равно с Бога. Защото вие сте тези хора, които показвате и на дявола, и на хората в света, че Бог съществува. Че Бог има реално присъствие във всяко едно семейство, във всеки един човек.
И Бог може да повере най-тежкото нещо. Най-тежкото нещо е славата. Славата е най-тежкото нещо, където Бог е поверил върху човека да го носи. Вау! Не е върху ангелите, не е върху херовимите, а върху човека. Човека да носи славата на Бог на земята и да бъде като Бог на земята. Амин? Можем да се изправим да благодарим на Бог. Пред да благодарим на Бог, можем да отдадем слава на Бог. Халелуя, небесни Татко, в името на Исус Христос, точно сега аз се моля, Господи, за всяко едно семейство. Семейство, където имаха фалшиви етикети, фалшиви образи в дома, с децата, между съпруг и съпруга. Моля се, Господи, нека тези фалшиви образи да паднат. И нека Твоят образ отново да се възстанови в живота на всяко едно семейство. И нека да осъзнае, че те не носят някаква друга образ на Иван Петкан или на Драган. Те носят божествен образ и те имат силата и властта да управляват по божественият начин. И моля се, Господи, онова, което дявол е успял да открадне до днес, до сега, до тази минута от всяко едно семейство, ние го изискваме седемкратно, защото Словото казва, че крадецът, когато го хванат, длъжен е да връща всичко седемкратно. И ние изискваме седемкратно възстановен живот, възстановено семейство, възстановена връзка, любов, радост, мир в дома, в името на Исус Христос. И точно сега ние освобождаваме Божията слава върху живота на всеки един от нас, за да може, Господи, хората, като излизаме от тук на това място и хората в света, като виждат нас и да казват какво е в това семейство, какво е различното в това семейство. Аз се моля в името на Исус Христос, Господи, нека семейства по Твоят образ да се издигнат в този град, Господи, и този град да се изпълни с такива семейства, Господи, където Божията слава да бъде реална в този град. Моля се, Господи, Божието царство да бъде реално в този град, чрез семейства, където са сътворени по Божият образ и подобие. В името на Исус Христос, точно сега Ти отдаваме цялата слава, Господи, за всичко това, което Ти си направил за нас и продължаваш да го направиш. И всички заедно казваме Амен, амен, амен.